Мисля, че можеш повече, защото на втората серия пак направих 15. В смисъл такъв, без да променям кой знае каква е техниката, без да променям ъгъла, без да променям положението на краката. Има и още какво има още какво може да се извлече. Така че чува се дали реално в края на този медоцикъл, примерно, няма да стигнем 300 кг, което не е чак толкова далеч от истината. Мисля, тук сега просто, че аз не използвам на коленки, не използвам по-късно хват на движение, не използвам по-различно темпо на, да кажеш, не супер, супер много да ги пляскам самите тежести. Сериите не са различни, нали? Разположението на упражнението не е различно. Всичко е едно и също последните 5 седмици. И това са над 30 кг отгоре, нали? Което за мен е скандално. Имайки предвид също, нали, това, че тренирам веднъж в седмицата с крака, даже веднъж някакъв път на 10 дена. Те, че не мога да кажа, че може да цикам. Аз мисля, че имат още много какво да дадат като силови постижения. И то тук говорим пак, нали, за повторения над 10. Не говорим за 1, 2, 5 и 8 повторения, както правят масово. Със сигурност фактора, че един куп изготвен план е много важен. Със сигурност факта, че да за това нещо, нали? Просто ми е интересно, нали, защото това са процеси, които са много, как да кажа, нали? Факт, че са съставени от много съставни части. Факт, че има много промени в едно уравнение. Но за мен, колкото повече разнищвам такива детайли, толкова повече обяснявам как работи физиологията, анатомията, биомеханиката и така нататък в човешко тяло.